Господин Василев, последна проверка. Готов ли е септември за първия матч в Висшата лига? Не, мисля, че сме готови. Много кратко време, много нови хора. Така, като нов отбор ни трябва още време, но така ли, иначе има още една седмица. Трябва да сме готови. Имахте футболисти на проби, доволен сте от тях? Не, на проби беше само едно момче. Един хърват на към сега? Да. Но не мога да дам мнение. Още една тренировка реално е при нас и 30 минути или колко игра. Това са футболистите, на които ще разчитате? Това са. Карахте 3 гола. Сигурен ли сте, че в атака ще бъдете добре така всеки мач да вкарвате? Аз повече се радвам, че изпуснахме 30 сигурно, което е похвално за начина, по който провеждаме атаката, но първо трябва да се научим да се браним. Ще кажете, че по-недоволен сте от това, че получихте 2 гола, отколкото да, че вкарате. Да, и то лесни голове. До сега всички голове са ни така от наши грешки. Не ни надиграват, но лесно бъркаме и то в така опасна близост до вратата. Имате ли идея как може да се, как ще разрешите тези проблеми? Ами с тренировки и с време ще стане. Господин Васил, стига ли ви тази една седмица, за да кажете след седмица, че сте готови? Естествено, не ми стига. След една седмица пак няма да сме готови. Кратко е времето. Отбор от Б група влиза в А. Имаме реално от стария отбор, който останаха 3 души. Мисля, че Галчев, Галев, Дяков и Сандански. Това са хората, всичко друго е ново. Не броя юношите, които съм изключително доволен и кадърни момчета. Въпросът е, че трябва да им се дава шанс, трябва да намерим момента, кога и как да се пускат, да се развиват. Има ли някакво противопоставяне идеята на септември да се налагат млади играчи и имат школа? В същото време обаче в първа професионална лига няма как само с млади играчи да стане? Няма как, но аз затова искам да направим един така добър отбор и ще рискуваме. Ще рискуваме в името на младите момчета. Тоест, младите са по-важни, отколкото класиране, оставяне, запазване място в групата? Не, аз това казвам. Значи, трябва да имаме отбор, който да си гарантираме така едно добро ниво, да имаме достатъчно точки и вече спрямо това ще реагираме и ще пускаме млади футболисти. Колкото повече, толкова по-добре. Въпросът е да не изоставаме. Какви са вашите лични амбиции за... Личните не са важни в момента. Отбора. Амбициите на отбора са важни. Поставил ли ви господин Чандъров беше днес на контролата? Поставил ли задача? Оставяне, приема или влизане първа шатица? Не, ние и до сега и на лагера. Примерно имаме 10 футболисти, които така имат опита, имат име, имат визитка, история. Всичко друго е момчета на 18 и на 17 имаме. На 18 това е възрастта. Всички смени, които направихме, с много малко изключение, са момчета на 17 години. 17-18. Съглед на тези футболисти и поне някаква част от тях, които привлякахте, може ли септември да изглежда в някаква степен като онзи локомотив, който стана трети под вашата власт? Далече сме от това, далече сме. Там имаше основа, там градихме, там надграждахме. Тук започваме от основите. Казахте, млади момчета, ще успеят ли да се противопоставят на по-класните отбори? Те показват, но и качество и желание. Сега на по-класните зависи за кои отбори говорите. Детските скали отбори. Още сме далеч от тези отбори. Имаме ниво, ние си го знаем кое е. Търсиме с тях да се бориме и да ги надиграваме. Разбира се, и другите мачове ще търсиме да вземем нещо, но сме далеч от това ниво на отборец, там ЦСКА, Левски.